Желаем това място да бъде съхранено във вида, в който е, защото наистина природата тук е уникална. Частният имот само частника може да решава. Не може друг да му казва екозащитник, ти искам да строиш или не искам да строиш. По никакъв начин това не може да се върне назад. Това е последния плаж. Ако и това се застрои, просто българското Южно море няма да има плаж. Корал. Съмнителна сделка или милиони изтекли в пясъка. Понеделник, 22 часа. В кадър.